И здравей, приятели! Аз съм Джози Кол и днес играем на Hide and Seek, Block Hunt. И това е в HiveMC, епичния съдър. Christmas тема, ей! We are close to Christmas. Ей! Добре, приятели, ще играем игри на Hide and Seek. И ще трябва да ще правим така празна арена. Празна. О, но. Фу. Нямаме ли? О. Не. Гличи. Така. Значи. Ето. Някаква арена да чузнем коя. Звучи яко. Animal Village звучи яко. Воу, новите лобита. Yes. The rules, respect others, уважавайте другите, не хаквайте, не използвайте гличовете, Max Team от 4 бъди добър в чата, добре. I am good boy. Добре. Почваме 17 секунди. Ето тук, където ми е XP-то показват. О, толкова съм як. Да скачиме. Значи, трябва да го направиме. Нубове, само така. Ей сега. О, кварцов блок, ей. Това е пълно с кварц. О. Така. Това място ми изглежда удобно. О. Така. О, име. Така. Ето, тук мисля, че ще е по-добре. Дай да видим тук, ако съм така. Не е грозно изглежда. Така е по-симетрично. О, I'm so good и girl. Айде, качи се, момче. Така, приятели, остават 261 секунди, как да се позабавляваме повече. Нека да бъдем екстрим блокън, точно така, да не стоим на едно място. Сега да се преместим. Така, а това вече е екстремно. На точното място съм. Винаги се криете по ъглите. Или в края, или в ъгъла. Защото няма как да си отива. Така. Ето. Ние сме екстрим, приятели. О, да! О, имаме сорт. О, как не ме забеляза! Нуб! Such a noob! О, то ме забеляза. Така. Плътно кръвие! Хладно кръвие, т.е. трябва да сме окей. Noob! Such a noob! Giant нещо си! Such a noob! Дайте пак. О, Giant пила! Нещо подобно. Добре. О, имам knockback sword. О.
Така. Къде е онзи Giant? Giant. Find me. Така. О! Някой е бил зад мене. Ще ми даде a little bonus. I am Quaft Block. OMG. I tell my secret. Така. Така. Ето, виждате ли как съм се слял така? О! Толкова ми отива да съм квафт, че си нямате идея. Много е яко да съм квафт. О, толкова си близо! In front. О, shit! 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 No! Е, добре да го направим по-интересно. Хайде. Please wait. Как ме откриха? No! They find me. I am such a noob. Добре. Така. Имаме ли бикън? Чакай, твърде симетрично. Трябва да търсиме някой с моите. Защо това не е симетрично? Добре. Нещо, което не си е симетрично да търсиме. Good game. Good game. И, приятели, ще се върнем, когато намерим още една арена. Много ми се иска да снимам още една игра. Приятели, ние се върнахме и намерихме арена. Мисля да се реванширам и да... Лотос. Много хора гласуват до Лотос. Лотос. Как ли се пишеше? Лотос. Добре, приятели, нали разбрахме правилата. Да нас получи я клип. Ето. No fall damage. No fall damage. Както и да е, приятели, хайде, започваме. Such noobs. Someone wants me to team. Just a joke. Онзи как каза ми и аз изведнъж. Разбих му мечтите да тимва с мене. Ей, това ясно ми изглеждаш. Това не е от най-добрите места за... Това вода ли е?
So cool. Ние сме Christmas. О, как влезнаха? Oh, shit. Holy shit. Късмета е на наша страна, приятели! Само да не ни намери! They are so close. To run, but I can't. I am scared. OMG. Oh. Айде, затова не трябва да си изключите Master Volumes. Така е, приятели. Никога не си изключите Master Volumes. Това... Така. Приятели, извинете само. Дето, о не. Слушалките ми паднаха. OMG. They are so close. I am scared. So funny. Добре. Бягай! Ние сме съседи, приятели. Така. Така. Така, приятели. So close! I'm afraid! I was scared. Бях оплашен. Така, приятели. Фак! Как го направихме? Имаше един мой приятел крафтинг тейбъл. Така, приятели, нещо необичайно. Кое е необичайно? Няма нищо необичайно. Shit. О, тази ваза е необичайна. Но! И това беше от нас, приятели. Ще го кача Christmas тема на HiveMC. Yes, Биби.